Здравейте! Защо ви трябват LED ленти от Lampiño.com? Преобразете осветлението в дома си само за минути. Открийте най-новата иновация в домашното осветление с LED ленти от Lampiño.com. Представете си как създавате перфектната атмосфера само с едно докосване на телефона си. С над 100 цветови опции можете да зададете настроението за всеки повод. Организирате вечеря? Изберете топъл приканващ блясък. Вечер за филми. Преминете към прохладно, релаксиращо синьо. Монтажът? Лесно е като детска игра. Лесният дизайн за отлепване и залепване означава, че можете да ги монтирате и пуснете в действие за минути. Без инструменти, без суетене. Освен това, нашите LED ленти са енергийно ефективни, което ви спестява пари, като същевременно добавя нотка модерна изтънченост. Контролирайте ги без усилие с нашето интелигентно приложение или гласови команди. Да, чухте правилно. Алекса, задай осветлението в режим парти. Бум! Моментална атмосфера. Не просто осветявайте дома си, направете го по-умен. Посетете Lampiño.com днес и открисно е да направите дома си по-ярък, по-умен и толкова стилен. Lampiño.com. Осветяваме живота ви.